Грешиш ли, когато търсиш само умения? Възможно е, особено ако пренебрегваш нещо по-дълбоко. По време на всяко интервю можеш да изследваш 3 ключови нива в профила на кандидата. Първо, ценности. Това, което почти не се променя. Ценностите са вътрешните компаси, които насочват нашите решения и поведение. Те не се научават, те се формират още в ранните години и рядко се променят. Например, ако за някого предпазливостта е водеща ценност, този човек вероятно ще избягва рискове, независимо от това, че вашата компания насърчава експериментирането и бързите решения. Ако ценностите не съвпадат с културата на компанията, ще има напрежение и неустойчивост в взаимоотношенията. Второ, нагласи. Могат да се променят, но трудно. Нагласите са начинът, по който човек гледа на себе си, на света и на предизвикателствата. Например, някой може да вярва, че провалът е край, а не урок. Но с коучинг, подкрепа и желание, тази нагласа може да се промени. Ако човек има отворено съзнание и желание да се учи, това е добър знак, че ще се адаптира и израсне. И трето, умения. Най-лесното за развитие. Уменията са нещата, които се учат и тренират. Excel, презентационни умения, дори лидерство. Ако човек има желание и базови качества, почти всяко умение може да се награди. При следващото интервю се запитай: гледам ли само към уменията или се опитвам да разбера човека на по-дълбоко ниво? Ценности, нагласи, умения. И трите имат значение.